Добро утро, дядо! Добро утро, Илана, откалява ми вината, откалява се. Трябва да ходя до Търново. Зато и се суфектира с цяло на препарати, нарвани кисело. Отивам до Търново, той трябва сам да го направиш. Вари, вари, вари до Търново, се разсуди, пак аз тук от растиката, вари. Дойдохме си за празника на Еленския бут. В Елена сме и следващите две седмици ще бъдем тука. Сега в момента отиваме с женичката до Велико Търново. След две седмици и половина чакане най-накрая отивам да подам документи, да изкарам книжка. Нямам търпение да се видя на книжката А категория. О, Найто! Найто, ти мене познаваш ли, ма извинявай? Или само на Боряна се радваш? Найто, добро утро, моето момче! Здравей! Ей, сети се, че и аз съм тука, да, добре. Найто, баба ти те разхожда. На бе, баба ти. На баба ти фарчилото. О, че не съм си пил хапчетата днеска. Вчера като се прибрахме, видяхме нещо много интересно. В смисъл, видяхме го във Фейсбук, наживо не успяхме, защото просто не се виждаше в Елена. Това е северното или полярното сияние, както се казва. Сега не искам да ви говоря прекалено много за езотерика в този клип, защото знам, че много хора не вярват в мистични неща и в подобен вид неща. Но като цяло, ако северното сияние се е виждало в България, а то се е виждало, това накратко значи преминаване от една епоха в друга. И това по принцип се случва за много хиляди години, но започне да се случва за дни. Та по принцип това сияние в България би трябвало да значи ново начало. Дори има някакви конспирации, че преди земетресението в Турция също са виждали подобни неща. Но само времето ще покаже тези конспирации дали са вярни или просто си останат конспирации. Вече сме в Търново в КАТ. Пожелайте ми късмет всичко да мине приятно и безаварийно. Че много често се случва тук служителите на КАТ да са малко, нали, сърдити, лекичко. Та на бялото, не мога да кажа черно. Жената, която ме обслужи в КАТ, беше супер, не беше сърдита. И се оказа нещо, което хем се зарадвах, хем се ядосах. Знаете, че не можах да изкарам книжка и да карам лятото мотор, защото просто не ми признаваха холандската диплома. Трябваше да я изпратя до Холандия, да ми изкарат апостил, легализация, да я изпратя тук, след това да я преведа на български и още куп други глупости, да я занеса в инспектората, да я одобрят. И сега идвам в КАТ и ми каза: дай банкова карта, шофьорска книжка и медицинско. Аз викам: диплома не трябва ли? И жената ми каза: ми то от септември месец, вика, вече не трябва дипломи. Направо. Ама това е добре. В смисъл, махнали са нещо, което е супер нелогично. Да имаш вече шофьорска книжка, да са видяли, че имаш диплома и пак да трябва да я носиш. Сега отиваме по задачки по Търно. Много се радвам, а категория след 3 дни. Пуснах ускорена поръчка. Дойдохме до Декатлон, исках да разгледам за някакви къмпинг неща, за палатки и така нататък, защото нещо съм се заребил да оцелявам в дивото. След тези 24 часа в гората сами много ми хареса. Дори такива ютубери почнах да гледам, където оцеляват в Аляска и така нататък. Обаче в този магазин тук са прибрали абсолютно всичко за къмпингуване. Вече никой не ходи на къмпинг, естествено, зимата. Ще трябва да търся онлайн. За рождения ден, ако се чудиш какво да ми купиш, чисто нов KTM Enduro. Това е перфектния подарък. Дойдохме до едно магазинче тук до Търново. Утре най-накрая мотора ще е при мене. Живот и здраве. Купих си някакви много ефтина екипировка, колкото да имам за този сезон. Трябва да се дава добър пример с екипировката, защото 2018 карах мотор, биех се в гърдите, че много карам. И карах по къси гащи, къс ръкав и чехли. И се потруших месец и половина, бях на легло. И то с много малка скорост. Примерно с 40-50 съм паднал. Та сега си взех едни протектори. Само са преправим в Елена, ще ви ги покажа. Много, много са хубави. Та ето какво си взех от Търново. Това са за лактите протектори, за колената и едни ръкавици си взех. По принцип знам, че с такива протектори не се кара като караш по пътя. За по пътя ти трябва яке, хубав панталон. Имам предвид яке и панталон, които са с протектори. Но мотосезона приключи тази година и в по-голямата част до следващия мотосезон аз ще го вкарвам в гората. И като казвам гора, не си мислете, че ще карам по някакви вертикални планини, ще издънвам мотора. Не, просто ще карам по пътеки, такива много леки черни пътища. Те ръкавици страшно много ми харесаха, понеже са много лекички, хубави. Предпазват кокълчетата, ма те по принцип всички ръкавици, нали, предпазват кокълчетата. Стига съм се обяснял, ами да отида да видя планката какво прави. Брат, що си легна тук на твърдо, бе? Нещо по-меко няма ли? Чувствам са те на мястото си. Това като трябва всички на място, аз трябва почна за бутон да сидя. Не, дали аз също мам. Планка? Да.
Имам един въпрос, брат. Слушам. Вярно ли, че сте пуснали на boostbydruen.com 50% намаление през целия ноември? Да бе, брат, ти не знаеш ли, чак сега ли разбираш? Мале, това беше най-лоща актьорска игра, която съм правил някога, брат. 50% намаление на всички програми, знаете, с пламката, заедно сме вкарали душите си в тях. Ще намерите линк долу в описанието. 50% намаление през целия ноември. Няма да съжалявате изобщо. Не. Само нови и нови резултати на нови хора, които стават супер доволни. Така че влезте сами да видите. Над 600 доволни клиента. Това трябва само по себе си да говори, че са добри програмите. boostbydruen.com. Има много, много голям проблем. Знаете, че мотора ми дойде около 15 октомври от Швеция и от тогава седи при Баджи в София. Той му смени масло, пиньони, верига, обслужи го както и да е. И мотора Баджи днеска трябваше да го изпрати по Екон и утре да е при мене. Обаче днеска като е отишъл да го остави, са му казали, че е трябвало няколко дни или един ден по-рано да се обади да запази стойка. Аз звънях, никой нищо не ми беше казал на мен. В смисъл, не са ми казали, че трябва да запазвам един ден по-рано. Мислех, че може просто да отида и да го изпратя. Тази услуга на Екон може да я използваме само от мала шефци. Та днеска разкарах Баджи до мала шефци за без нищо и в мене напира едно чувство, че не мога да издържам повече. Супер дълго време бях търпелив, около 20-21 септември съм купил мотора и още не съм го карал. И не мога да издържам. Вярно е, че книжката ми не е готова, но аз ще го карам само в гора, няма си позволявам да ходя по пътищата. И сега не знам какво да направя. Не знам мотора дали ако не му махнем двете гуми, дали няма да се събере в багажника на джипа. Макар и да се отцапа джипа, не ме интересува. Искам утре да карам, не знам какво да направя. Най-то. И чекаеш ли какво може да направим? Имаш ли някаква идея? В смисъл, малка идея. Примерно. Не знам какво да правя. Утре да ходя ли до София? Да ходя ли при твоята приятелка, примерно Сурая, при Рая, при... Може да отида при Джино. Къде е Джино? Тук изредих току-що всичките му приятели от София. Ти не си ги виждал моето момче една година вече. Една година ти си самотник. Нямаш приятели. И сега съм в голяма дилема какво да правя, обаче сигурен съм, че го измисля. Мамо, нали знаеш, че вече свиря на гайда? Да. След малко искаш ли да ти свири една, две, три, четири песни? Да, пък ти искаш ли след малко да ти поиграе? Какво хоро ли ще играеш? Каквото засвириш. Ако искаш, ако свириш кючек, кючек ще играе. Ако свириш блус, блус ще танцува. Ами, но още не мога, само народно мога да сега. Той кючек, който е народен, зависи от коя нация. Да, ама на него трябва да се науча на акордион или нещо на кларинет. На кларинет по-скоро. Да, на кларинет. Така, аз съм готов. Чао, ще се видим. Къде отиваш? Отивам да карам мотор. Ма ти нямаш мотор още. А, вярно. Не е дошъл. Но много ми се кара. Ще седи и така. Ще карам чопър. Изглеждам се, но не съм добре. Не? Всяко заболяване се лекува. Моето просто е мозъчно. Пример. Мале, между другото, те са адски удобни. Дори бих ви направил реклама да ви кажа каква марка са да си купите, обаче не знам каква марка си купи. Та майка ми ще реагира на това как свиря на гайда. Ще ти свиря третата песен от сюитата от Шоу ми Караджа. Вчера ме изгони от вкъщи, ама каза нещото свиря лошо, защото било много силно. Какво така е то? Реагирай нормално. Ма какво да ме гаря? Ми това е нормално. Не, просто кажи примерно браво или... Това иронично беше. Бе, харесва ме как звира сега. Какво искаш да застава начална стойка? Много хубаво, браво! Днеска ми ден 16, само да кажа откакто свира на гайда. Вече мога 5 песни. Човек като не разбира от музика, харесва ме и добре. Добре. Просто не искаш да го къщата. Просто е голям шум. Да. Просто голям. Сега отиваме дядо да видим. Дали ще хари със свирането. Дядо, добър ден! Добър ден, пак с гайдата ли си? Чакай, сега ще ти свиря. Да кажеш какво мислиш. Ще ти свиря сега. Какво? Четвъртата песен от сюитата. Казва се... Каква сюита, бе? Да не сме на Лов Италия, на туи, бе. В операта, бе? В операта. Оху, тук трябва компресор.
Много ми хареса, ама трябваше да се напълни чашката с ракийката. Ей, масата, гледай, какви сали има, какви салати. То не е само да снимаш гайдата, снима и меня, и саличката. Ей, го, дядо... И ракийката. Значи, щом дядо иска да пива моята музика, значи хубаво свиря. Душата ми разигра. Дядо хареса, за първи път чувам през живота си дядо да каже браво на мене. Да, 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 да. Ти ма подмлади, бе. С гайдата ли, бе? С гайдата. Вече си на 50 години. На 50, да. И две. Чашката, чашката, не ма снимай и аз. Чакай, се налия, чакай, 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 чакай. Чакай, си една, се налия, ракийка. Я си налия, аз ще свиря още една песен. Топ, тъй на сухо не става да ма снимаш. Чай да се капне на вълшебното шишенце. Айде, капай. Оха! Пукница! Да! Тя ма позна, тя ма позна! 50! Как 50, бе? Е, че таман като ударя да знам, да ме ударя в петите чак. Тук че пия патоки. 30 градуса, бе. 30. Патоки е 30 градуса. Какво да я правя 30, бе? 50 като удариш да ти штъркна. Аз съм доволен. Дядо хареса моето свирене, що му накара да се сипе една ракийка. Значи всичко е точно. Я чакай да се взема и салатка. Не, трошийка. Той се казва хубава трошийка, балканска. Аз съм я правил. Някой баба мой да доди за рецептата, ще я дам. На дядо сте не. Не, баба, ако доди, ще я дам. Някоя по-млада баба, ако има дето да гледа. Ама баба, това ще я дам. Не отбирам. Ти дали си имаш гадже? Имам се, ама то си има и други баби, ба. Сега се уважават. Ако този клип ви е харесал, може да видите и този тук. Чао.